на сцената на Летния театър на град Бургас за всички нас ще пее един прекрасен дует. Дует, който отдавна познаваме. Тя е истински и любим преподавател. Той е най-добрият помощник директор в Бургас. Те са Ито Симеонов и Тони Тодорова! За кой ли път моя съм пристигаш, все по-хубава и кротко аз към те вървя по сивите пътеки на нощта. Ах, за кой ли път, за кой ли път бързам да ти срещна аз във времето на някой дом, пред някой брат, забрави ни я приста на някой тях. Нощния град, сънливите улици, тихо свали тротоара под нас. А ние вървим, са никъде тръгнали. Луцам още от тебе аз. Тъмната стая на старата къща, бяла икона лицето ти. Спомени светът и нещо при къщата. Луцам още от тебе. Много ви благодаря. Много всичко това го правим за вас. И ще продължим да го правим, докато можем. Ито Симеонов! Благодаря! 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 Благодаря!